Трязвам, обаче, да. Олимпийски ни шампион в кухнята ме чака. Защото тук сме се разготвили. Между другото, Сашко е винаги с много интересни истории. Саша, аз ги гледам с интерес огромен, да знаеш. И забравяш да готвиш. И забравям да готвя, да. Еми, айде да започвам. Днес ще приготвим една мексиканска кухня, енчилада с сирене и пилешко месо. И също така един техен традиционен десерт, който е уникално, бързо се приготвя и е много вкусен. Банани, печени с карамелен сос. Така, сега. Започваме първо с нашия сос, тъй като той му трябва така малко време да се разтопи самата захар. Ще направим този карамеления сос, като добавим захарта и изчакаме да карамелизира. След това идваме тук при нашата плънка. Аз съм запържил тук лук и чесън. Добавям и домати. А думата енчиладас означава да добавим люти чушки. Затова Крис Патрашкова постоянно ми казва: Станислава, готви нещо люто. Ето, Криси, днес ще приготвим люто. Криси, нашата рецепта. Така, добавяме тук чили. Домати и чили, добре. Засилваме котлона, да. И тук всъщност ще добавим абсолютно всички продукти, за да се редуцира самата смес. Много е важно тази смес да се редуцира, за да поеме добре всички аромати. Тук съм приготвил шарен боб, черен и червен. Добавяме царевица. Ето и така, черно пиперче. Тук съм приготвил пушен червен пипер, тъй като пушен червен пипер е по-ароматен и дава наистина един прекрасен вкус на самото ястие. Объркваме добре. И тук пилешкото месо може да го запържите заедно с лука. Аз съм го запържил отделно. Ето и така. И добавям към тази смес сол. И оставаме да си редуцира. Ето. Тук аз съм приготвил едни тортили, може да използвате царевични, в случая са пшенични. Ето и така. И сега гала ще навием с готовата смес. Може да погледнете тази готовата смес, редуцираната вече. Тя се е поела от всички аромати пилешкото месо. И тук добавяме в средата на самата тортиля от сместа. Разбира се, чедър. Еха, щедро. Тедро, да. Ето. И самото увиване, ето, става тук през двата края и след това е така отгоре. Малко като пликче. Да, завиваме и трябва да се получи ето точно тази ролка хлебна, която е. Ама тя не се готви, нали? Това е готово вече. Не е готово. Така ли? Слагаме ги тук вътре в тази купа и ще добавим от сместа също е така отгоре. И ще я запечем с чедър поръсен на 180 градуса за около 15 минутки. Ще тук вече карамела вече се получава, да. Ето тук ще добавя и самият чедър. Ето и така. Обичам чедър, хубаво. Така обилничко поръси. Да, обилно това е. Ще ги извадим, те няма ли да залепнат с този не, чедър? Не, да, изваждаме ги с шпатула, която да. Всеки в домакинството я има. Така, оставаме да се пече на 180 градуса и идва е тук на нашия десерт. Тук вече се е карамелизирала захарта. Ще добавя е така маслото. Това няма да позволи на карамела да се потвърди ли? Да, първо задължително тук при самия карамел добавяме маслото, защото ако добавим сметаната животинската се втвърдява и става точно на камък. Така ли? Да. Маслото не, а сметаната да. Да. Явиш. И ще добавя тук сметаната. След като сме сложили маслото. Да, редуцираме така самата смес. И идва ред тук на бананите. Тя ги режем просто на финни филийки. И ще ги добавя в течния карамел, за да може да поеме от аромата на карамела и да поумекнат малко самите банани. Браво! Ето е така на филийки. И добавяме в касеролата. Ето е така. Ще добавя още един. И гала, с този десерт приключвам с моите дневни рецепти и предложения на тази уникална кухня. Ето е така. Мексиканска беше, нали? Да, точно. Ето може да погледнете как ето е така стават тези бананчета. Ето.
знам, че и Дарко е на диета сега, но... Въобще не ме интересува диета. Най-накрая сготви нещо за мен и Криси. Криси е била в Мексико. Харесва Криси люто мексиканско блюдо. Обожавам го. Ето. Така че Дарко да си седи на диета. Готова, така че Дарко, като приключиш, да навиваме тук. Къде си? А, ето. Така е. Да. Аз ви оставам тук да си играй, като отивам при малката разумна част от панела. Да. Всъщност не е толкова малка, по-неразумната е там. Да. Как за